129, 29, 35. Таксата за вас ли? Да. 122,89. Дайте ми 2,89. Някакъв джихадиста. А те колко са там? 130. Са ли 120? Аз не показах нищо, само снимката. $20, 40, 2,89 имате ли? още трябва да ви дам. Да. Сега горе до малко си приличам. Майки, как ми седи кошата тук, бе, човек? Много ме трябва. Все това, брат, ще отседеме без ти. Ай за първо половина, май ще е само 24 часа. Беше, не? Не повярвам колко са нахални хората. Добър ден. Здравейте, една пратка има за получаване. Това ли е всичко? Да. Приятен ден. Мерси на вас. 5,9. 15 минути чаках, за да изляза за 30 секунди. Това ми е винаги най-любимото нещо. Естествено, че се правя на ут. Знаеш, че аз с линкове не работя. Ако някой преведе името на песента, ще ти я пусна. Ако не, трябва да си я преведеш сам. Ама предвид, както седиш се джавкаш с всички, половината активни в чата са те мютнали, ти си мютнал другата половина в чата. Би било трудно някой да седне да ти преведе песента. Примерно Вълка може да я преведе, ако му се занимава. Боро първи левче. Той ми виде левчетата, брат. Аре, ще му пусна. Знаете, че аз съм готин пич и пускам реквестите, бате. Мисля, че тук е Ментионет Виргофен. Вие какво ще кажете? Според вас има ли Виргофен тук в чата? Панда, Крипто щял да ходи към стадиона, ама май си го блокнал, брат.
В колелото ли крипсет? Тия са 15-ки, трябва да има 17-ки да ги сложа. Между другото, аз вече не мога да сложа 17-ките, дали до нас да ги натоваря и да ходим да ги сложим, а? Така или иначе ще имам дупка 1 час. Да хода да вадим джантата, а? Аре да видиш. Това беше най-голямата грешка. Да се напусал учебния автомобил пред мен. Пари не давам ли? Ти изпусна си момента. Ти изпусна си момента. Ти изпусна си момента. Давай 100%. Можеше да си до мене, спусна си момента. Можеше да си до мене, спусна си момента. Можеше да си до мене, спусна си момента. Да, верно е. Затова седиш си караш книжката на нормална бата кола и след това си покош автоматик, бата, да се занимава с глупост. Изпусна си момента, а сега ме гледай в нета. Няма кой да ме дресира, няма кой да ме обучи, няма кой да ме стресира. Аз съм младо старо куче. При мене филма е по-добър и от книгата. Не само настигната късмета, че подмината. Можеше да си до мене, спусна си момента. Можеше да си до мене, спусна си момента. Можеше да си до мене, спусна си момента.
караш курсовете на ръчка, за да вземеш книжка. След това, ако искаш, карай автоматик, но по принцип, ако изкараш курсовете на автоматик, не можеш да караш ръчка, все едно нямаш книжка. Разбираш ли? Обичам си работата, намерих си моята динамика, само една да ме буди арабика. Намига ми смащаме намека, защото добре съм изпечен керамика. Даже без да съм спорт, да ми играят за мъчика мамека. Превърнах се в пълна машина, сам, без да съм учил механика. Няма кой да ме дресира, няма кой да ме обучи, няма кой да ме стресира. Ами, защото едва ли първо са били измислени. Задава ми ряз, не ми пука колко гълта е. Карам уста лудо, книжката ми стана жълта. Можеше да си до мене, спусна си момента. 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 Ти спусна си момента с мене. Ти спусна си момента с мене. Според мен тук що те анблокнават. Анблокна, бе, анблокна те, бе. Защото ти спусна си момента с мене. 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 Мама, живота ме дърпа. Венчи нямам се на идея, аз карам хибрид. Пълен е резервуара да питам! Пълен е резервуара да питам! Пълен е! Еми, така става, като се държите като малки деца, бате, това е резултата. Ако не се държахте като малки деца, сериозно ли, бе? Бате, поздрави ли го? Как не те е познал, бе, брат? Кое? Заради зимните гуми. Датчика за налягано. Бате, той ти е топ гифтър, бате. Как мога да не те познае, бе, брат? Как мога да ти е топ гифтър и да не те познае, бе, брат? Ги. Аз между другото не го знам как изглежда Легион. Бате, Каудов и тебе не те знам. Приличам си с Легиона ли? Стига, бе. Това да не те... Той вълка си взе какво трябва от Легиона, бате. Получи си един монитор на Аванта. Абе да го амбандем ли да видим дали ще се върне, бате. Да го тестваме ли дали ще се върне? Човек, защо съм изпреди на място тук?